най-горното ми призвание – жена Survivors в Фондация Improve. Както Оля каза, от стартирането на фондацията преди вече 5 години. Алекс Николова, поради световната обстановка, тя не можа да лети до София. Затова аз днес пък ще имам възможността да я представя така, както аз я познавам. От 2019 насам тя е част от екипа на Фондация Improve и създаде ето този прекрасен образ на любимата ни ранобудна, който стана начина, по който да ни разпознават жените и общностите да се свързват с нас. Алекс е визуален артист и повдига важни житейски теми през изкуството, което създава и провокира в нас да ги преживеем тези теми по един много по-дълбок и истински начин. Improve е организация, която помага на жени, излизащи от токсични връзки, но и организация, която вярва, че истинската промяна започва точно там, където се среща изкуството и говори с приемника, този, който получава изкуството, по един много дълбок начин, който докосва съзнанието и емоциите ни. Да ви кажа, много е притеснително да съм тук. Добро си усещам, сърцето си го усеща, бе тук в корема. Благодаря ви. Всичко, което правим, което създаваме, което купуваме, начинът, по който говорим, както ни казаха и предишните лектори, всичко това може да бъде повод за разговор. Обаче има теми, за които ни е много трудно да говорим. Не защото не искаме, а защото ни е трудно. В такива моменти чакаме някой друг да ни заговори. А има и ситуации, в които ни е толкова трудно, че имаме нужда някой друг да говори вместо нас, да разкаже нашата история. И точно там се появява изкуството. Изкуството е онзи красив, вълнуващ медиатор между хората, които имат преживяванията и тези, които са приематели на тези преживявания. Изкуството е онзи докосващ момент, в който този, който вижда изкуството, може да го възприеме с цялата палитра на емоции, да се потопи в това, което този, който е изживял истински трудния момент, да можеш да го усетиш. Изкуството говори на всички нас по начин, който дава послание по-силно от всяка друга творба, която би могла да го направи. Също така, ето го нашия розов облак, който обиколи цяла България. Също така изкуството превръща абстрактното в нещо, което може да бъде разпознаваемо, независимо от нашия пол, религия, възраст, народност, няма значение. Говори на нашите деца. И тъй като и моята малка дъщеря е тук, за мен е важно. Аз го правя и за тях. Защото насилието, за което след малко ще повдигна тема, засяга не само потърпевшите, но и тези след нас. И нашия начин в Improve е изкуството да може да говори на всяка възраст и на всеки човек. Сега, също така изкуството обхваща всякакви теми, сенчести, светли, по един начин, който не просто разказва, а пробужда. И сега ще си поговорим, ще ви разкажа една история, защото сме се събрали за истории. Ще ви разкажа история за едно такова пробуждащо изкуство. То започна преди 5 години с една много силна за мен общност. Всеки път на това място почвам да се разстроим, защото съм част от тая общност. Жените Survivors, които имаха коража да застанат с гласовете си, с историите си, с лицата си пред хора и да кажат: аз съм тук, преживял съм това и ето ме, продължавам живота и то може да бъде по-смислен след преживяване насилие. Тези жени Survivors намериха път път през думите, създадоха кратки свои истории в стил флаш фикшън, в жанра флаш фикшън,
който беше пътя към тяхното един лечебен път, в който те разказаха своите преживявания по темата с насилие. Своя страх, гняв, разочарование, любов, пробуждане. По начин, който творбите заговориха техните думи. И така, техните творби след това попаднаха в ръцете на 23 артисти, които ги преживяха по своя си начин и създадоха образ към тях. През май 2022 Слово и образ се срещнаха в своя нов дом, тогава първи дом, в Национална галерия Квадрат 500, където под наслов "Пробуждане между родовете" изложбата даде силна гласност на това, че е нужно да се говори, важно е да се говори за темата за физическо и емоционално насилие. И не само. Това беше първият момент, в който ние показахме, че образа на силната жена е много по-могъщ от образа на жертва. И лекторката по-рано преди мен каза, думите са важни. Да, когато се наречем жена Survivors, имаме сила. Когато се наречем жертва, сякаш самата дума ни обесилва. Няма да вървя много, надявам се с времето да се справя, но да ви кажа, че абсолютно си върва извън плана. Така, но това е нормално за мен. Това са част от образите, които са в пробуждане между родовете. Уви, темата за насилието засяга всички ни. Всеки от нас е изживял под някаква форма насилие или има близък, който е минал или преминал през тъмнината на насилието в различните му форми. Насилието ни обесилва. То отнема нашата възможност да застанем с личността си, взима свободата ни. И това е била трудна тема, особено за онези генерации, за които да говориш за насилието или за някоя тежка емоционална тема, е било повод за срам, проява на слабост. И не само. Те не са имали речника, с който да опишат това, което се случва в тях. Не е имало и общности, в които те не могат да застанат и да кажат: аз преминавам през това и имам нужда от помощ. Или просто от подкрепа. Често имаме нужда просто да бъдем изслушани. Защо касае всички ли? Както казах, защото всеки от нас има около себе си човек, който е преминал или преминава през трудностите на насилието. Насилието изяжда потенциала ни, отнема личността ни, отнема и от всеки един от нас. И насилието е верижна реакция. То се предава от поколение на поколение, докато моделът не бъде прекъснат. Ние сме тук, за да бъдем част от промяната, вярвам. Насилието не е личен проблем. Когато решим, че насилието е личен проблем, той вече става общ проблем. Той се заражда в нашите културни разбирания, в мълчанието, в толерантността към несправедливостите. И всички ние плащаме за това. С липса на свобода, истинска свобода, с липса на здраве и, за съжаление, както всички в България знаем, с загуба на истински човешки животи. Общество, което не назовава и не спира насилието, неизменно става създава среда, в която има по-малко доверие, по-разединено е и по-малка безопасност има. И преди тотално да потънем в отчаяние, защото в Емпро вярваме точно в това, че изкуството пробужда, ще ви разкажем една друга история за още едно такова пробуждащо изкуство, което отново повдига темата за това да пробудим повече хора, да вдъхнем силата във всеки един, който е преживял насилие или преживява в момента, да усети вътрешната си сила, че може да бъде посланник на светлината, така да се каже, на това, което носи, и да видим, че и трудните теми могат да бъдат красиви. Сега тук ще помоля за съдействие да пуснем видео, в което Алекс, която не можа да бъде с нас тук днес, ще
ще ни разкаже за най-новия проект, който виждате и около вас, Посока силна. Здравейте, аз съм Алекс и се включвам от Кипър, за да ви разкажа още една история за това как заедно с Improve създаваме възможност за изкуството да пътува и да говори и да разказва истории. Това се случи в края на януари. Става дума за арт-резиденция Посока силна и бих могла да кажа, че това е уникално преживяване, в което на един артист не му се случва често. Да, тези възможности са редки, затова съм много благодарна, че можех и успях да бъда част от това преживяване. Посока силна е новият проект на Фондация Improve. Тя цели да създаде движение и промяна. Искаме да покажем за това как можем да вървим от уязвимост към сила и как всъщност общността на жените Survivors на Improve правят точно това. Също така с този проект ни е важно да заявим нашата обществена позиция за това как насилието под каквато и да е форма е абсолютно неприемливо и ние не трябва да показваме никаква толерантност към това. Затова с този проект гледаме в тази посока, че жената не я разглеждаме като жертва, напротив, тя е сила. Жената е сила, която продължава напред всеки ден. И като резултат от този проект, идеята е да създадем изкуство, което всъщност да разказва тези истории, да свързва общностите с Improve и с жените Survivor и с всички други оцелели, излезли от токсични връзки, жени. Искаме всъщност това нещо да достигне до повече хора, да свърже общности, да пътува, да отиде на фестивали в България, извън България. И с този проект се надявам, че това абсолютно ще се разгърне през следващите 1-2-3 години. Арт-резиденцията, тя се състоя в Бели Искър в края на януари, между 26 и 30 януари. Там се събрахме български и международни творци и екипът на Improve беше създал едно изключително уникално творческо пространство за нас, изключително дълбоко и вдъхновяващо време, което имахме заедно. Този път жените Survivor не бяха директните разказвачи на истории, те бяха всъщност нашите музи, нашата сила и вдъхновение и въобще тяхното присъствие беше основата на всичко, което се случи по време на тази резиденция. Всеки един артист, който беше включен в резиденцията, имаше възможността да създаде изкуство, което рефлектира на нейната или неговата интеракция с жена Survivor, тъй като всеки един от нас беше групиран с една от тях. Както знаете, аз бях групирана с Мишето, т.е. ние сами се намерихме една друга по време на срещата, която ни събра. И в следствие на тези срещи, които артистите имат с жените Survivor, се създаваше всъщност дадената работа по време преди и след на резиденцията. Резиденцията беше 5 дни, екипът на Improve ни обгрижи страхотно, защото ни бяха осигурили изключително уютно, топло и приятно място за работа. И храната беше страхотна. Имахме време да творим, достатъчно време да творим, имахме и време да общуваме, имахме време да правим неща заедно, което е изключително рядко уникално. Заредиха групата още първия ден с фасилитиран старт въобще на цялата резиденция. Имахме workshop-и, имаше един завършващ накрая, който ни събра заедно с жените Survivors на едно място, което също беше страхотен завършък на тези 5 дни, които бяха изключително силни от към енергия, преживявания. Както казах, абсолютно уникално преживяване. Но да, в крайна сметка, всеки един от нас ще отнесе страшно много от това преживяване и се надявам творбите ни поне до някъде да покажат всъщност част от това, което ние преживяхме по време на тази резиденция. Аз съм сигурна, че ще стане точно така. Процесът ми на работа, конкретно по моята творба, започна още през ноември, когато с Мишето започнахме да се срещаме и да общуваме и да си разказваме истории. Изключително съм благодарна за това, че се намерихме с нея и че имахме това време да обсъждаме истории и изключително дълбоки, ценни разговори. И по повод това аз реших крайна сметка да предизвикам себе си, финално с това какво произведение ще създам. От една страна
имах ограничението това, че изкуството трябва да може да пътува и да е лесно преносимо. Аз в началото имах едни идеи за едни аудиовизуални инсталации, но в крайна сметка реалността си каза думата, което беше изключително полезно и приятно за мен, защото ограничението пък ни създава възможност да се фокусираме. Същевременно пък аз реших да се и малко предизвикам да работя в такъв формат и с такава техника, която не е нещо ежедневно за мен. Реших да направя канави, да рисувам с акрил. Аз по принцип рисувам основно дигитално. И всъщност в крайна сметка работата, която създадох, е свързана с изборът на жената Survivor, независимо от той дали е осъзнат или не. И неговата цикличност. Направих цикъл от 4 творби, които показват 2 избора. 2 посоки, в които една жена Survivor може да тръгне и да върви всеки ден до края на живота си. Посоките са много повече от това, разбира се. Се спрях на 2 по-контрастни. И това, че са 4 работи за 2 избора, всъщност рефлектира на цикличността на този избор и на това, че тя жената всъщност го прави всеки ден, този избор. В резултат на резиденцията всъщност бяха създадени общо 13 произведения. И тези 13 произведения са в различни форми, в 6 различни форми. В крайна сметка като резултат имаме музикално произведение на изкуството, имаме филм, имаме бродерия, има визуално изкуство, изобразително, има и пластично скулптура, имаме и фотография. И нямам никакво търпение да видя как тези творби ще се срещнат с публиката съвсем скоро. И това е всъщност което следва за творбите, които създадохме по време на резиденцията. Това е тяхната среща с публиката. През тази година, следващата година съм сигурна, че това е проект, който ще има дълъг живот. Очаквам това изкуство да срещне общности и в България, извън България и да участва на много фестивали, изложения, събития като този форум, изложби. Така че се надявам нещата, които преживяхме, историите, които всеки един артист от нас иска да даде на вас, да достигнат до вашите сърца и души. Аз съм сигурна, че всяко едно изкуство, всяко едно творение ще достигне до хората, до които трябва и ще разкаже историята. Благодаря много на Improve, че ме направиха част от този проект и че мога днес да ви разкажа поне мъничко за това как мина резиденцията. Оставям ви в ръцете на Мишето, която ще ви каже какво следва. Таймера, а той не е дигнал още таймер. Okay. Така, имам 2 минути. Okay. Какво следва? В краткосрочен план посока силна, като най-новия проект, цели да достигне широка медийна изява. Ето, започваме от тук. Каня ви всъщност в следващата почивка да поседите с изкуствата, да влезнете в тях и да разгледате какво е отвътре и какво е отвън, да гушнете. В краткосрочен план, връщам се по план, какво трябва да говоря. В краткосрочен план широка медийна популярност на проекта, достигане до още нови общности и партньори, с които да колаборираме. В дългосрочен план искаме този проект, целим и съм сигурна, че ще го постигнем, да се превърне в една мащабна арт инициатива, която да има международен обхват. Както и за да може да има още повече гласност и да има високо ниво на нетолерантност към насилието, да бъдем общност все по-голяма, която застава с гласност срещу проблема. Така, и последно, почти, в последните 5 години Improve постигнахме, аз лично ще кажа, че от моя гледна точка като част от цялото това, което постига фундацията, постигнахме много и искам да ги изброя 6 мащабни арт-проекта в областта на литература, скулптура, театър, кино, визуални изкуства, изложби в различни градове, благотворителни търгове, международни обучения за артисти, партньорства с медии, фестивали, културни платформи като Сине Либри, София Съмърфест, Пловдив чете, Аполония.
С подкрепата на британското и американското посолство, с всичкото това Емпрув достигна до хиляди хора и стотици жени, които ни потърсиха след докосване до пробуждащото изкуство. И ние им помогнахме, на много голяма част от тях. Започнахме да говорим тук, говорейки за разговорите. Ще завършим с едно обещание. Тази година ще оставим говоренето на изкуството, но и с един призив. Нека всеки от нас засили и провокира образа на женската сила да може да се разпространява сред все повече и повече хора. И аз лично имам един апел също към всеки един от вас. Ако видите насилие, назовете го. Ако чуете насилие, дайте му гласност. Ако видите жена, която нормализира насилието, провокирайте да се замисли. Ако видите мъж, който омаловажава насилието, също го провокирайте. Всеки от нас е промяната, но и всеки от нас, който избира да мълчи, става съучастник към това. Затова моят апел към вас е: бъдете промяната, свържете се с Фондация Емпрув и нека заедно сплетем пътища и донесем истинска промяна. Благодаря ви за вниманието.